Това е нашия последен, изцяло завършен архитектурен проект. Той се намира в Малинова долина вилна зона и представлява 4 редови къщи, потопени в зеленина. За нас като архитекти беше изключително важно да уважим съществуващата природа. Бижуто, най-важното от тях, е онази група кипариси, затова и самия комплекс се казва така. Това са блатни кипариси, те са на над 100 години, защитен вид са и са изключително ценни, защото тяхната коренова система помага за доброто дрениране на парцела. Това не са стандартните редови къщи. Нашето разпределение представлява правоъгълник в план, разделен на 4 равни части. Така всяка част има своята автономност и усещане за индивидуалност. За нас приоритет е комфорта на обитаване, затова в проекта сме заложили светла височина от 3,20 на партерния етаж и от 2,80 на горните етажи. Също така широки, големи витрини с прекрасна гледка към озеленените дворове.